На следващия ден посещаваме село Орцево. Село Орцево е най-високото постоянно обитавано село на Балканите. Запазихме си вила Орцево, която е на 1555 метра височина и предлага най-прекрасната гледка към Рила, Пирин и Родопите. Ще оставя контакти за нощувки в описанието. След като запалихме камината, която отоплява цялата сграда, решихме да направим кратка разходка до заслон Велийца. Заслонът е построен с доброволческия труд на местните жители и любимо място за събиране на кръстопът на билото. На следващата сутрин поемаме пътеката към връх Бабяшка чука. Както се полага, объркахме кръстовище в снега. Ако идвате от Орцево, на укръстовището с дърво с маркировка, оставете жълтата маркировка от дясната ви страна. Ние я оставихме отляво и поехме по съседното било по пътеката към село Гълбово. След известно лутане намерихме екопътеката от село Гълбово към връх Бабяшка чука, която ни предложи около половин километър почти вертикално изкачване в сняг над замръзнала шума. Оцеляхме и достигнахме върха, който ни възнагради с гледка към Разложката долина, Рила, Пирин и Родопите. Мястото е уникално. Последвайте за още приключения, добавете канала и натиснете камбанката.